Господин Търновалийски, не е ли? Категорично не съм съгласен, тъй като това са проекти, които се възлагат от министерствата и участието на община Пловдив е доказано и то е факт, тъй като тези проекти са разработени и се предоставят. Това, че не са избрани най-добрите консултанти, не е вина на община Пловдив. Но аз искам да попитам господин Тотев, какво направи областният управител и държавата за два много сериозни проекта, които очаква Пловдив: Каскада Въча и Южната тангента. Нека да говорим за сериозните неща, за проблемите, които има нашия град, и очаква държавата да участва в развитието на нашия град. Това е чудесен въпрос и много висока топка, защото и по двата проекта има наистина много сериозен напредък. Ние през юни месец направихме експертен съвет, в който разгледахме идейния проект за проекта Въча, за Каскада Въча, който, само да кажем за зрителите, ще осигури водоснабдяване за Пловдив и още 21 общини от Каскада Въча. Имаме вече разгледан идеен проект. В края на септември, началото на октомври ще приемем този идеен проект, което веднага отваря вратата за изготвяне на технически проект в следващите 12 до 15 месеца. Така че имаме сериозен напредък. Що се касае за инфраструктурните обекти, за околовръстния път на Пловдив, вижте, всички големи инфраструктурни обекти в Пловдив се извършват от държавата. Говорим пътни възли Скобелева майка, околовръстния път на Пловдив, големите инфраструктурни обекти, които касаят културната инфраструктура на Пловдив. Това са проекти за милиони и те се финансират изключително държавата. Община Пловдив... Нека да кажем каква е истината, защото беше... Така ли е? Аз да помоля колегите само така да... Слушаме ли да кажете? Конструктивен диалог да не влиза в това. Конструктивен, това са сериозни теми. Това са проблемите на градски дом на културата, 16-17 милиона инвестиция се извършва от община Пловдив. Булевардите Източен България. Да, наистина това са едни проекти, които бяха залегнали в предходния мандат и се довършват сега. Но именно това искам да кажа. Трябва да има някаква приемственост. Нормално е да се работи по едни проекти, да можеш да ги довършиш след това. И това ни дава основание на мен за Каскада Въча беше приключен в края на 2008 година. Има идеен проект. И това, което каза господин Тотев, 2 години и половина не се работи по това. Дори има избран изпълнител. Господин Тотев, не мога да разбера кой сте. Има ли проект за Каскада Въча или няма? Вижте, господин Търновалийски, нека да говорим само неща, за които сме сигурни в това студио, да бъдете подготвен. Аз съм издал заповедта за насрочване на експертен съвет за приемане на идейния проект и този идеен проект се разгледа на мой експертен съвет с моя заповед, така че да ми говорите. Защо не се разгледа преди 2 години? Когато той е готов още в 2008 година. Експертният съвет се свиква, когато има какво да се гледа на него. Така че... Една малко по-приятна тема. Пловдив кандидатства за културна столица, нали така? Да. На Европа 2019 година, да. Гледах някои от другите кандидатури. Примерно Варна успял да убеди Шумен, Добрич да не кандидатстват, макар че Плиска и Преслав Петров да кандидатства Шумен, нали така? И са се обединили, че ли има по-добри шансове. Защо Пловдив не го прави това нещо? Всичките вие трябва да работите за тази тема. Ще дойдат пари в Пловдив, ако стане културна столица. Вижте, Пловдив през последните 4 години е град, който прави всичко възможно да се конфронтира с абсолютно всички. Искам само да ви дам пример. Пловдив, община Пловдив, води съдебни дела с почти всички околни общини относно депонирането на отпадъци на своите сметища. Господин Тотев, само да ви кажа нещо. Пловдив е затвореното на околовръстно шосе. Това е града без територия, без площ. Много сериозен проблем. Пловдив е града, който обяви единствено той война на Либия. Така че управлението на Пловдив през тези години... говорим сериозно. Сериозно ли ме? Сериозна тема и много това е много сериозен проблем, който... Пловдив обяви война на Либия. Абсолютно, и това е една тема, която е много сериозна. Как стана? Аз съм го пропуснал това. Това е модела на управление. Разбирате ли какъв е проблема на Пловдив? Не искам да разбера. Как обявихте война на Либия? Просто кмета свика всички шефове на служби във връзка с това, че правителството реши да изпрати крайцер ли, фрегата. Поставихте една много важна за Пловдив и за пловдивчани тема. Аз не знаех за тези неща. Това са културна столица и нещата отидаха... Да поговорим по темата. За културната столица. Не знаех, ма то наистина не сериозно. Ако е станало това е много смешно. Добре, за културна столица. Този, който го е правил да говори. Нека да говорим за сериозни неща. Кандидатурата ви за културна столица не просто е важна, значима символично, за престиж, за популярност. Тя ще донесе и живи пари. Мисля, че към 50 милиона. Нещо такива са цифрите, които се дават от Европа. Трудно е да се измери, тъй като има и косвени ползи за бизнес и за всичко. Какви са шансовете и как може Пловдив да спечели това нещо? Трябва да работи от сега. През вашите мандати ще стане това нещо. Другите общини залагат средства в бюджетите си години назад за подготовка. Пловдив тепърва с решение на Общински съвет сме създали управляващ орган, който ще подготвя кандидатурата, но той още не е ситуиран. Така че ние сме
под нулата на проектна готовност относно това. Въпрос към вас. Да не забравяме, че Пловдив има опита. През 1999 година беше съпътстваща културна столица на Европа. 2019 година, както е далеч, така е близо. Наистина трябва да се работи здраво. И тук мисля, че община Пловдив трябва да следва едни добри практики, които имат с едно партньорство с неправителствения сектор, както ето днес на този голям празник, използвам случая да поздравя всички именници. В Пловдив Софиянци, стига с тези пловдивски номера. Софиянци! Днес в Пловдив има едно събитие, което се провежда за 7-ма поредна година, Нощта на музеите и галерии. Поздравление за това. Пловдив е хилядолетна столица на културата и на историческото наследство. Това на Пловдив никой не може да го признае. За да го признае Европа, ще трябва да се поработи. Европа ще го признае. И е признала, че не е най-древният жив град в Европа. Вие сам казахте, че Варна прави с Шумен общи мероприятия. Защо да не помислим София и Пловдив да бъдат заедно кандидат? Трябва да говорите с София. Аз нямам... Има и тази тема не мога да помогна. Има дадености, които Пловдив може да представи и има ресурс, който в Пловдив няма. Да минем малко по изборите, понеже остава не чак толкова много време. Господин Търновалийски, вие бележите ръст в изследванията, погледна ги, растат проценти, но все още всички казват, че битката вероятно ще бъде между Тотев и Славчо Атанасов. Как смятате да стигнете до Балаташ? С срещи с моите съграждани, с представяне на идеите и визията за развитие на нашия град, защото пловдивчани са разочаровани и очакват истински промени. Няма да ви попречи това, че сте в коалиция в момента Славчо Атанасов и тази част от ВМРО, която той оглавява? Не е точно коалиция, споразумение за управление. Така. Няма ли ви изиграе лош шега? Те казват, вие бяхте партньори с тях до сега. Защо се кандидатирате? Ние може да кажем какво ние сме направили. Аз мога да кажа какво аз съм направил в управлението, макар и само за една година. Но по-важното е друго. Какво трябва да се направи и как ще бъде направено. Това искат да чуят нашите съграждани и това е нещо, което вдига, може би, моя рейтинг, тъй като аз направих доста срещи, видях с много наши съграждани, знам какво те искат и на база на това ще бъде разписана и моята предизборна платформа. Очакваме да я видим. Не искам пиар платформи и кабинетни. Господин Тютюков, вие защо се кандидатирате? Очевидно битките са между ГЕРБ, БСП. Защо една кауза Пловдив, защо една друга формация ще има шанс при такива далеч по-големи формации? Естествено, че ще има шанс. Както казах, това са чисто партийни кандидати. Имаме малък проблем. Пловдив е твърде голям град и няма как всички хора да се познават. Ако с този екип бяхме кандидати в една община 20-30 хиляди души, където всички се познават, ние щяхме да спечелим не на балотаж от първи тур. Но мисля, че в оставащото време до 23 октомври ще успеем да направим срещи, както ги правим в момента всеки ден. Какво е различно вашето предложение, за да го предпочитат пред ГЕРБ и БСП? Къде е акцента? Защо смятате, че вашата програма е по-интересна? Нашата програма е по-интересна по няколко причини. В крайна сметка ние смятаме, че битката на местни избори трябва да е една битка на каузи, на идеи, на, както казахте вие, програми, а не чисто партийна битка. Хората трябва да избират добре, ще имаме възможност да го видим. Лица с опит, които да направят най-доброто за града, в който живеят и обичат. Още повече, че всички сме кореняци. Благодаря ви за господин Тотев. Вие сте сериозният кандидат към битката. Разбира се, наред с не подценям шансовете на никой друг. Но имахте разрива с Славчо Атанасов, отношенията са почти конфликтите. Смятате ли, че ще успеете на тези избори? Категорично. Имате двама поне големи партньори, и БСП, и Славчо Атанасов. Да, и в момента трябва да бъде ясно, че за нас БСП и Славчо Атанасов са един екип, който, въпреки че в момента имат различни кандидати, те са представители на едно и също статукво, така че за нас битката наистина е много сериозна. БСП доста съществува, доста отпреди Славчо Атанасов. Но в момента това, което се случва, и мен ми е много интересно как действащи кметове на община Пловдив критикуват управлението, в което самите те участват, но вижте, ГЕРБ може да гарантира синхрона в управлението на Пловдив между държавата и общината. Това са много важни неща за развитието на Пловдив. През последните 20 години господин Търновалийски се опита да върне назад времето, но през последните 20 години Пловдив е имал много малко периоди, в които местната власт и националната власт са били от една и съща партия. Това
помага много на града. Дори само сега ще ви кажа. Нека да продължиш. Това, което успяхме да направим само за 12 месеца и илюстрира това, за което говоря, ние стартирахме фонда за развитие на летище Пловдив. Намалихме таксите с помощта на решение на Министерски съвет и вече имаме 3 редовни линии. Летим до Лондон, до Милано и сега тръгваме до Франкфурт. Това са неща, които управлението на ГЕРБ се виждат, безспорно. Да донесе за имате право на реплика и с това да завършим. Все пак сериозни обвинения. Пловдив е града на съединението. Не трябва да чакаме държавата да реши проблемите на града. Всички ние, пловдивчани, и тези, които сме се изправили и се кандидатираме, трябва да решаваме проблемите. Те са в града. Така да завършим. И последна дума. Пък и мисля, че не е редно държавата да дели градове по политически признаци. В крайна сметка, навсякъде живеем българи, граждани на Република България. И с това да свършим, господа. Сега да свършим. Желая ви успех. Просто имаме и други гости, и други рубрики. Желая ви успех. Ще следим кампанията. По време на кампанията ще бъдем пак заедно.